един човек да даде колекцията си, пък после как става извръщането и така нататък. Всъщност Васил Иванов е един наистина, дори и за мен доскоро, беше непознат автор. Той е роден 1909 година, умира в София 1975, той е софиянец. Той е представител на новите художници, 30-те години, българското изобразително изкуство, завършва художествената академия в София в класа на Никола Ганушев, на Никола Маринов, който всички знаете, че е скулптор, и въпреки че завършва живопис, неговите специално графичните неща има някаква триизмерност, по-скоро пластичност, типична за скулпторите, които рисуват графика или живопис, колкото живописец. Не е типична техниката. Защо изглежда така тези работи? До голяма степен още тогава са го обвинявали, че той успява да направи и тези толкова ексцентрични за това време. Всички знаете, 50-те, 60-те, 70-те години, когато той активно твори, са времето на социализма, даже до 60-те, до 65-та е било доста трудно тези неща да се покажат. Оказва се обаче, че не само, че ги е показал в България, той има доста изложби. От 55-та година до 65-та има около 8 изложби в България. Това го почетох преди много в Википедия, много ме изуми. Защото пък доста по-късно други източници пишат, че той едва успява да направи една изложба, т.е. тук е много митология, вероятно. Трябва това да се уточни, тъй като за него не е писал някакво изследване. Той е в обекта на интереси на много български изкуствоведи, един от които е Ружа Маринска, също така Димитър Гвозданов, който е по-новото поколение. Но де-факто специално изследване не е правено. Защо са го смятали за човек, който лъже нещо? Тази техника не е толкова гениална или нещо друго, защото той използва креда върху бяла, първо върху бяла. Коя година започва да рисува? Всъщност тази техника се вкарва в 55-та година горе-долу. И ти изложби, да се прочива в Википедия, са точно с неговите... Не, значи първите му изложби не са посветени на тази тематика. Те са пейзаж, той е импресионист български. Може би точно когато е вкарал тази техника и тогава са му казали, тези неща не. Ами... Ето там пейзажчето, какво си... Да, но дори тези неща е интересно, че са били приемани, те са опадъчно изкуство. След 1946 година импресионизма и въобще модернизма е обявен за опадъчен. Така че... Само соцреализъм. Само да, соцреализъм е бил допускан и той въпреки това е успял да направи доста изложби. Така че предстои да се отсее кое е митология, кое е реалност. Трябва да сме наясно, че той продължава да прави изложби. Пак да. Е забравен, никой не знае за него. Миналата година е имало изложба във Варна с негови снимки. Така, значи 2009 година също има, тогава се празнува 100 години и на Шипка 6 голяма изложба даже се прави. През годините се сещат за него, той не е бил забравен никога в академичните среди. Но не е известен на широката общественост, което е много важно, защото в академичните среди във всички сфери, предполагам си, празнуват определени годишни на автори, които са си познати само на тях. Което обаче не обогатява изобщо нашата култура, защото средностатистически българин не е запознат с неговото творчество. А то е важно, защото се оказва, че още в тези години в Лондон той прави много голям пробив. За него пишат Guardian, Art News, Observer и то го представят като първият автор, който прави пробив в чужбина след военните живописи, след военното българско изкуство. Няма до този момент друг. BBC прави обстоен репортаж. Това е едната линия, по която той прави пробив. Това се случва горе-долу 65-та година и за това нещо научавам от Петър Увалиев, който пише 68 година една статия, която пред няколко години излезе в един сборник, слава Богу, 2005, ако не се
лъжа. Иначе нямаше да се знае, ако нямаше такива родолюбиви българи, които да пишат. Вероятно някога някой е правил пробив, но той се остава в времето и в пространството, не е ясно за нас, а ние трябва да се гордеем. Защото в един свят, в който авангарда и абстракционизма властват отдавна, в България съвсем друга действителност. И един такъв автор прави голям пробив и голямо впечатление на местната преса, критика и така нататък. Това трябва да бъде някакси документирано и Петър Валиев това прави. Също така... Коя година го прави това нещо? 68 година. Така. Една година преди това филмът на Димитър Грива, който е композитор, първият български композитор, който може би прави такава музика за електронни инструменти и включва филма за Васил Иванов, който сега ще имате честа да гледате. Той печели 67 вероятно и по-рано голямата награда в Трия за документално кино. И по този начин, между другото, това е другата линия, по която Васил Иванов прави пробив в Лондон, тъй като местната преса наистина е изключително впечатлена и даже не толкова от филма, самият Димитър Грива остава някакси не толкова забелязан като начин на правене на филми, който е изключително авангарден за времето си, не само за България също. Повече се говори за Васил Иванов, за това как той пресъздава космоса. Знаете, че това е времето, когато се изстрелват и много хивалки. Всъщност не съм толкова запозната с тази част, вие ще кажете. Има някакво... Юрий Гагарин... На предвара има там нещо... Да, Алексей Леонидов. Това са хора, които вече са в космоса стъпили. В смисъл, излезли са в космоса. Това е нещо, което, разбира се, веднага влияе в изкуството. Васил Иванов е стилно впечатлен. Много важно е да се каже, че той също е йога инструктор. Първият, който се снима за първите български книги, посветени на йога техниката. В книгите на един малко по-късен автор, който също се занимава с йога. Не мога да си спомня сега точно името му. Да. А пък само секунда, в една от другите книги на Миланов и Борисов, там Оранжевата или Сената, не помня, докато го търсих да го видя къде е там, видях на Димитър Яков, разградския художник, и той изпълнява някоя задание там. Така е? Да. Много е интересно, че йогата в Художествената академия е била введена като спорт много рано, още дори 20-те години. И смятало се, че йогата стимулира интелектуалните такива възможности и заради това е била предпочитана. Още се сме. Да, също се така е. Сега, цяло за техниката на Васил Иванов, тя е до голяма степен благодарение на кредата, която използва спецификите на материала. Това обаче 56-те години не е оценено. Смята се за минус и за това, че той дължи тези абстрактни работи, които са изключително висококачествени, от гледна точка на пластиката и на нюансирането. Те са наистина изключително високо качество. Независимо от това, че са благодарение на спецификите на кредата, която използва, тя е била абсолютен квадрат, но това, че даден автор използва спецификата на материала и ги открива по този начин и за публиката, не омаловажава неговата техника, както се смята по времето на социализма в България и даже са го подигравали. Калин Иванов беше разказал нещо много интересно. Николов. Нещо много интересно, когато е бил в Полша и там също е показал картините си. И всички са били изключително много удивени. И голям успех също ни постига. И в един момент той решава да покаже как ги прави, понеже цялата му техника с тази креда е базирана на едно движение. Той взима кредата и с едно движение създава тези неща, които вие виждате. Той това направи удивително, че може да го направи, но го прави. И като показва на тамошните художествена среда как го прави, всички се отдръпват и казват, това е някаква шашкизъм. Това тук не е изкуство, а просто случайно създадени образи и фигури за цена.
Не мога да си представя, че да се е случило. Вие възможно ли е да си представите, че някои неща са случайни? Ето, за това се обърнете си и ги вижте. Вижте ги само. Това не е възможно да е случайно. И това нещо по някакъв начин все едно омаловажава неговата техника. А ако е случайно, има ли това нещо лошо? Явно в средите творчество има нещо лошо. И то много. Са видяли как ги правят и казват, че с тази техника само някакви случайни неща. Десетки години, за да постигнат техника, пък някой си случайно. Така всички техники за рисуване са били открити случайно. Всички Всички материали за рисуване също. Третата, с която Васил Иванов рисува, точно както боите на всеки великолепен е тъкмина. Основата им е презряна целулоза или пък плат. Върху черно, обаче няма как да е случайно, че ще направи точно определени форми. Посочете ми едно изкуство, което не си дължи стойността, благодарение на това, че всеки го тълкува по свой начин. Иначе казвам, че намира в него случайно. Аз също искам да задам въпроса, защо всъщност е гениален, ако е гениален. Но до нас зрителите стига единствено тълкуването. Изпълнението си остава за автора. Хора като нас, които не са специалисти. И как така е толкова добър, не сме го чували. Не можеш да си добър писател или поет и никой да не чуе за тебе. Сега, специално за гениалност, не знам аз дали съм човек, който да каже, може би Калиников, който се занимава с него. Тоест, за да можеш да определиш до такава степен даден автор, трябва да си го изследвал. Аз да си призная, съм до голяма степен впечатлена, очарована и съм се запознала доста повърхностно с творчеството, за да може да се каже това, което искате, трябва човек да познава изцяло творчеството на автора. Сега, може би могло да се каже, че е гениален, защото преди него няма автор, който да работи по този начин. Да рисува космоса, да представя точно тези образи по този начин. Няма. Особено в българското изкуство, което тогава е в съвсем друг етап на своето развитие. Забавено. Още берем плода на това забавяне с толкова години. А той е авангарден. Между другото, първите му работи не са върху черна хартия. Това е фотографска хартия, която се слага между самите снимки. До този момент никой не рисува така. В това се изразява гениалността и с това, че изключително прецизно създава образи с едно движение, което означава майсторство до голяма степен, обаче след модернизма като период, майсторството вече става да бъде важен фактор за качеството на една творба. По-скоро идеите, които стоят. А идеите трябва всеки да се вгледа общо взето в това, което стои. Защото той е изключително детайлен. Има изключително много образи, които през всеки нов поглед те откриваш. Модерното изкуство, защото той е представител на модернизма, с това е важен, че започва да представя вътрешния свят на човека. Не толкова е важна формата. При Васил Иванов е много интересен момент, че и формата играе много важен елемент, защото той преоткрива дори за западното изкуство абстракционизма по един нов начин. Сравнява го с Хенри Мур. Защото тук има неща, които при Васил Иванов, които не са пред вас, за да видите колко мощни фигури той прави. На филма се вижда, макар че много добре се знае. Няма. Значи, във филма има само абстракции, космоса и някакви архитектурни такива форми и обеми, които далече наподобяват, докато той всъщност рисува и доста мощни пластични образи в много малък формат, и когато човек види тази пластика на един толкова голям формат, се изумява колко е възможно да има доста силно присъствие. Хенри Мур е скулптур и той ввежда и закръглени обеми, абстрактни в изкуството. Какво повече да кажа за Васил Иванов? Първите му работи са върху бяла хартия с черна креда, тези доста по-смели.
Също така той започва своя творчески път като импресионист. Тук има няколко неща, които не помня. Нещата са много главно на градска тематика. Използва основно акварел като техника. И не е бил възприеман сериозно в художествените среди. Така че тук ще да е интересно да се видят и негови неща. Но самият факт, че в гората може да се види един последовател на белите братя, човек, който се занимава с йога, с космически абстракционизъм. Космически абстракционизъм и изведнъж се сетихме за този, вероятно се среща за Риорих. Неговата изложба на храничища, например. Както Калина Липът ми разказа една случка с Васил Иванов, който оттегляйки се от живота в учелничество, покрай София, в една малка колибка, съвсем малка колибка, която даже била ниска, така че той всеки път като влизал и си изправил главата и си ударил главата в покрива на тази колибка. И така влизал и изправил се да си главата и най-накрая така си изправил, че чупил с главата си покрива на тая колибка и видял. На вас ви е смешно, в този случай известен не само Калин Николов го разправя. Чел съм как Васил Иванов казва, нали, изправих се и този път така си ударих главата, че пробих покрива, главата ми излезе отгоре и видях нощното небе и звездите. Нали, той каза, че това е бил момента, в който му е дошла идеята да обърне техниката, вече да рисува върху черно с бяло. Да, точно така. Това е много по-въздействащо. Един сериозен удар по главата помага. Или един сериозен удар по покрива. Да, има удар, да. И Нютон такъв. Главата зависи се пак, да само. Дошло е просветление. Главата трябва да има някакъв потенциал. Ами, това е още заето. Той е живял на тази уличка, въпросната Елема, уличката на белите братя. Тя е била тогава малко извън София, доколкото знам. Там са живели. Това е около Интерпрет. Да, точно. Това е точно под гроба на Дънов. На Дечко Зумов. Елемак минава успоредно между Льоа Кюри, точно под гроба на Дънов. Да, там някъде е гроба на Дънов. Гроба на Дънов е на кръстовището на Елемак и на Забравка. Да, точно така. Много интересен момент е, че Димитър Казаков, Нерон, който е свързан в град Пазарчик, много уважавал Васил Иванов, познавали се и даже той го наричал Бай Велю, Бай Васил. И първата изложба на Димитър Казаков Нерон в София е открита именно от него. Те са се познавали, да. Тоест хората в авангарда по времето на соц държа много близки контакти. И появата на Васил Иванов така в публичното пространство е много важно, защото напоследък започна да се говори за това, че в България все пак съществува авангард и андерграунд, не е само официалното изкуство. Защото доскоро в литературата, която излизаше, изследванията, които са правени на авторите, че няма. А не е така, по различни линии, чрез фантастите, Дънов, йога, изплуват едни имена, които са всъщност известни и добре забравени. Така, а още заето какво повече, не знам какво повече бих могла да ви кажа. Да види филмчето, да. Филма е доста интересен. Ами, на Димитър Грива, Андрей Грива, каза, че са се познавали с Васил Иванов. Васил Иванов е живеел от тях. И той има доста такива спомени, познавал го като личност. Интересно се получи на изложбата в Пазарджик. В тази къща на Станислав Доспески направихме изложбата, която неговите сестри също са били последователи, внучки.